Прави ти клип. Я малко... Смучи. Пресмучи го. Малко чаранчек. Да стига се насмя. Притеснявам се. Да. Обърни се към него, погледни към камерата. Твоите ли са такова? Смисъл, очите като скочат. Опазвайте осъдя, ако да учиш да разкриеш бистра малко. Че е много зле жена. Ай, защо? Айде, спригвам, искам да гледа клипа и да отна. Не можеш. Това не е интересно веднага след това. Трябва малко да го забравиш. О, да, аз го 20 клипа ги знам. Не ги знам. Кости имаше голямата обстановка, ай стига бе. Стани, кажи. Като куча. Ай, учам. Ама тя това са лайка. Стъли направи така. Ей, някой друг ще отиде. Чакайте бързо. Двама човека, яйцата свършиха и салама свърши бързо, защото дойде нова група и всичко се изяде. Биляна излиза, Деница излиза, Наталито стои. Абе, да, така ги пъзи, после се пушат на си. Примично. Кой не да ще се? Защото да се обчужда на тераса. Ама той мънка от Всичко да. Като птица. Стани, например, поглед. Секси поглед. Дай секси поглед. Цели ти е секси поглед, а? Я дай не секси поглед, а? Идеално така. Я малко секси погледа. Слушай, той има само секси погледа. Я малко повторя, стой. Като някой мишка. Дай секси поглед. Като някой мишка. Рори. Речко направя, колко дълго направя. Той не може, ни правим нагласено клипче, стига. И той снима една минута след това. Скрип, що е свършил, не вече се наведе. Еми, то после стават интересни части. Ама беше супер добро клипче, той го развали като продължава да снима. Ай, нищо не видяха, Митко. Чакай да видя. И предния път... засичи школа, брат. Си не видиш. Кафе се не вижда. Рори, аз сега кажи тук по мъжки. Правиш ли там, какво се прави винаги? Отпускаш напрежението. Рори ли му беше? Що Рори? Между мяза на един Рори. Да, от някакъв филм, Да. някакъв се роди. И приличал на нея. И ти приличаш. Как ти се прилича това на тебе?